Трябва да правим доста дървата и че се прибирам вкъщи. Цветенци. И ще се направим. Какво се направим? Чакай, тук ще са малко торчови, че те крипърите най-много обичат по такива места да се спалват. Нашата уютна къща. Дупка. Ой, сега как стана тук? Защо на къщата викам дупка? Защо на дупката викам къща? О, мага, гличнат са. Не се глична, обаче. Кошка еш, а? Що махна ста? Ама го покливе. Сега отивам да го пребия. О, крипър, мани. Чакай, откъде ще ни това? Както пак попитах. Минута. Да. Виж тук. От тук може и Не бе, виж, той чест ще го махна, после ще го сложа. Дай честа, вземи малко честа. Чакай, ще го взема. Дай го. Така. Сега ли ще слова? Ето е тук. Добре, тук да почнем да се направим една стая, че да не почваме направо. Почва се, това пък после минута. Аз ще доправя къща. Яша. Кой рамжи отива му сбия зъбите, бе? Стой не се прави, че той ще вземе, ще дойде да те пребие. После ще се търсиш зъбите. Мани да плей обзавежда .com. Имам един стак от това гейското дърво. Има един енчант на кирката. Няма значение кия кирка, ама... Може кога струшиш... например... Чай си. Кога струшиш грасблок, ти го дава като грасблок. Знам, това е... Забравях как беше. Ти може като струшиш такова Diamond Tor да ти го даде на руда. Да. Ама тук се бъгнат. Чакай. То мога да спечеш, май. Ябе дървото. Чакай, правя табелки. За тя табелки? Да се ги слагам на честовете. Аз няма всичко да затувам в един час. То често тук е да ни за храна. Ям да и се дърво вкъщи остава. Става ден, бати кеф. Майка ми. Вече ми писна, ще изляза, ще го пребия от сега. Къде се е буклук? Тъп, шибан. Убих го, ама там скелети. Аз обичам да ми да... Торч. Аз обичам да ми... дано ми даде лък, ще го... Най-много обичам да ми дава кокали, човек. Пълня се душата, като ми даде кокал. Видях пещера. Какво ще ходим там? Чакай. То крипър сега ще го цепна. Магай! Цепна го навсякъде. Ой, зомби има тука. Събрах бе, стои малко пясък и кабелстоун. И напред легла, че ми писна вече. Тук отвънка малко ще слага кабелстоун. Че да не газим във водата. Тук отвънка ще го направя сега едно про нещо. Добре, ни идва още къщата. Не. Къща е. Развали всичко. Ти що трябва... Тук го направи от кабелстоун. Няма смисъл да ти отдърво, защото ще купаеш мина там. Няма бъде към мината. Къде ще бъде? Ще видим, бе. На друго място няма бъде. Помня дървото свърши. Честито. Ще се върна. Какво ще кажеш? Пред къща си няма никакви дървета. Ето да си е едно джингъл. Едно джингъл ще засееш. Имам бонмил, чакай. Така, дай гром. Ама те не растат големи. Нищо. Къде го засееш? Ето го. Да. Няма място, чакай. Не, ето къде стане, ето къде стане. Ето къде стане. Що трябва да ти пред... Аз имам чай. Може да дървото. Да. Тук може да ни като... Да. После ще го направим. Следващото ще го направим ти като краска. Чай само да го такова. Тук още човек направи по-обширна тази стая, майка ми тук.
Що ти си добре? Аз ще я оправя. Още едно... Само ти легло. Я ви дай бомби, ако ти имаш. Еми, 3 бомби. Дай го. Ама кюто ми ни бачка, бе. О, га. Дръж ти дърво да го направиш като дърво. Ето. И там дори направи дърво. Добре, ще направя всичко от дърво. Уха. Аз да си играя с бомби. Абе, ще ни трябва човек. Не, има скелети. Да не е само един. Еми... Ама га, роб бекна ме се. Ама колкото голямото дърво. Оф, много бавно се прави това нещо, бе. Дръж още. Ела ти ме обзавежда, аз не мога да обзавеждам. Направи само всичко такова дърво. Ти го направи, метнах ти го, бери Добре, си. я ми дай дървото. Дай ми дървото. Е, само едно. Вари тези двата саплинга си игри да обереш дървото и начи бранчката. А, О, това е всяки циганин. ха-ха. Бати тъпя боклук. Това е всяки циганин. Знам, че циганен, гледал съм му фейса. Колко красиво дърво. Та ще го пазим до Коледа. Това е много насрано копеля обаче. Ако ми влезе друг миг... Оф, сега трябва да чавам сапленге, мапленге. Аз съм дадох два саплинга, бе. Ама аз сега чавам едното да изпада тук. И майка му, аз ще тръгна храна да диря. Я да видя тук храна, дето пише. Чакай, аз мога да оставя някаква храна, чакай. Направим, тук, направим услуга и направи такова. Чест инструменти. Чакай, лаза малко. Сега тръгнах вече. Имам Чао. 10 бамбук. Да, посей го някъде там на пясъка пред къща. То няма достатъчно пясък, защото го направят кабелстон. То... голяма работа. 6 и още 3 някъде, едно, Някой. 2 и още едно. Само едно. Едно трябва някъде. Вайпър ми пише и айде да повикам да почнем една мина вече. Чак сам да довърша тук къща. Той клипа най-ново на той ще са вече... Не... Кой е? Нищо. Гледай, още не се изпада. Аре, падайте, бе, да вайба. Виж, вече пузнаха и такова. Лияни по къщата. Супер. Чай, май намерях где има животни. Тук има един такъв байон без дървета. Ходи там, аз съм в къща. Някъде избавям. Жалко, че... Има една коза. Дете набих критикъл. И прасета. Крава. Мене кравите най-много ма кефат. Що те много да... Те всеки път, като ги убиш, дават пък прасетата много рядко. Кой лева си, бе? Да направим ли ферма за гъби? Ще да направим, бе. Що не? Аз имам... Или после гъби не съм. Ще затулим някъде. Дай. Прасето за пръв път да ме пусне. Колко? 3 прасенца. И тия прасета много пускат, бе. Готви печката, че умирам вече. Гледай, тия прасета много щедри ги направили. Чакай, сега... Дано не съм забравил ден и дупката. Телепортира се тогава съм. Ето виждам бамбук. Идвам с 5 прасешки пържоли. Или виж как помага в стаята. Сериозно ли? Стига, е. Много маняшко. Слагай колко, че поудя. Виж, тук е чест. Табелка, дай ми табелка. Дай тук да са инструменти. Табелка имаш? Чакай, аз ще слага.
Майка му тъпи. Инструменти. И тук прибирай всичко, дет не ти е нужно така. И ти колко дървени работи имаш. Аз в началото с тях. Ахметка. Отивам да съм в храната някои неща. Очи даже донесла. Чакай на мене ми трябва, че съм наполовин бутче, бе, майка. Чай, ще кисло тук. Това сложих. И в другата печка има, служи малко. Да. Ти пък дърваш. А за такива, за глупост, т.е. за... чест, за ненужни работи. Секция лайна, ли, бе? О, сега... Чай да мислим. Няма да е братчиката, и тя е тебе. И тя е честна. Не мога да мятам, брат, бе. Чакай, аз се взех. Напушен съм. Тук е... Айде да направим тук малко прозорчета. Тук пък за какво са ни прозорчета? Еми, да има малко гледка. Да не сме баши такива. Да, пише и тук, чакай. Да не сме затулени. Ето е тук. Пробит за едно прозорче. А, не, чакай! Може да вземем такова прозорче. Чакай. Че имаме яра, нямаме яра. Добре, усти, после ще... Вай да отиваме мина да правим чипудя. Чакай. Ами трябва ни... О, фък. Хайде, лак. Мани го този дъжд, човек. Не знам как се спира. Ти знаеш? Чакай. Админ съм. Виж! Уедърсън. Майка му тъпа. Не може. Легни. То пък не е нощ. Да. Таймсет. Да. Ох, май. Аз си правя трикюки и това е. И сега, трябва да спре вече. Трябва да направим, трябва ни още един чест такъв с дървета и кабелстон. Да, не ще го направим, аз нямам дърва и после ще го направим. Аз имам, чакай. Имаш дърво, направи. И къде го сложим, Е тук. Къде? Е двете купчета. И на табелка имаш? Еми, ту няма, тук слагай всякакви глупости. Дет са направени от дърво, без дърдове. Дърта го мети във водата. Виж, малко оцело, че ела бързо, виж. Знам, виждал съм. Бати якото, виж го, какво сладко. Къде избяга? И бе. Но мъжал. Бе, затулен. То как се опитомява оцелото? С риба. Да му бай рибата. Ти, знам сега къде е милка. Имам тя, къде е. Ти пък всичко от... Ето те тук, виж. Те. Чакай. Тук направи една стаечка първо. Чакай, ще го направим. Не, виж, сега е... Не бе, тук направи една стая отстрани, да копаем. И тук да може да слагаме печки и глупости. Аз отидка ще копая надолу. Тръгвам. Аз чакай наведнъж, стой. Ей, торчо, аз имам. Майка му тъпа. Тук е тъпото, че с F3 сега не може да гледа зомбитата. Не забравихме своим торчове. Аз имам. Въглед. Ти от твоята страна е. От която страна е, той се го убира. Айрон. Какво? Ама това от моята страна е. Това е на третата ковчията. Аз ще хога да го изпека, ти продължавай. Слагай и напред такова една ножица и... Колко айрон имаш? 4. Еми, направи и ножица само. Абе, после ще ги правя. Аз се застанах малко, ама нищо. Чакай, спри за малко. Сега от тук, ще се влявам моята страна. Що е носи тъп? Защото не ми се копае това. Моят дима роди. Не знаеш. О май гад, да плей. Кой е? Кога искам да има пещера, че... Ох. Ох, май гад, да плей. Ох. Ох, май гад, да плей. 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 Ох, май
Но мраза дърт. Ха, и ти го получи, не. Here we... Чувам вода. О, ето! О, ес! Това е равина! О, не! Крипър. Телепортирай се бързо. Що е? Не, виж сега как. Тук ще направим една платформа, като жалки. Я спри в теча, че ме дразни. Да, забрах да правя меч. А тук има някакъв скелет жалък. И крипър. О, ес, крипър е жалък. Аз съм теч.com, спрям течове. Омага. Готов съм. Ха. И отново Експлод или Даниел победи теча. Ха. Аз така правя още тече. Ама Вие- не, как гледам си го победи, защото още тече. Чакай. Я виж тук има още един теч. Ама виж тук колко въглища яран има. Я чакай, ще се кача горе. Аз съм заеран. Я път. Тук сега направя една платформа да може Ще да... ти горе да направя една рекирка. Пак ти ще обереш. Много гадно, че го правите. Като се качам, трябва да си удряме главите. Ако не те мързи, Моля, 102 FPS. докато не снимаме такова. Докато не снимаме, викам да направим с стълби глупостите. Не сега. Докато не снимаме, имам предвид. Добре. Вай, тук най-едно от вас така, ако... Той кое ниво е? 34-то. Хайрано ще бъде. Да, скочи качалък. Мани. Як ми много се разгърмели тази вечер. Сега трябва да слагам 3 айрон да се пече. Бамбука, що не ми расте, майка от това. Намери диаманти. Къде? Г. 1, 2, 3, 4, 5, 6 диаманта. Дай ми 3. Окей, чакай. Ти си бати педофила. Що? Не знам. Диаманти искаш? Да, искам. Ама съм педофил. Да искам пък. Табелки... Я ме телепортира тебе. Да. Скелет наби. Пък диаманти се умери. Чакай. Виж ма как се пише. Чакай, ще напише нещо. Видях. Как се писах аз? Крипър! Само чух как крипъра прави. Ти ме дай го. Бати. Уау. Бати майката. Аз правя кирка. Не, аз ще се направя нещо. Аз ще ги пестя. Аз се направих кирка, Омага трябва да направим чест за Руди. направи го тя, аз лям надолу. Аз нямам аз нямам. Излез събери се. Това аз искам да купа. Айран ще не трябва за брони. Бързо да даме кирката, аз гледам да спазя нещата. Ние сега пак ще намерим какъв е смисъл. Чак сега, ама карай. И хора, как ми вари